Здравейте на всички, които ни гледат. Аз съм FireEyes, тук с мене. Косо! И днес ще играем Дракен Санг. онлайн. Той е по-голям лево и ще ми помага. Така, да отиваме. Чай да си включа навигацията. Идваш ли? Вам. Ще съм малко с зелени мисичка. Ние малко бяхме поиграли и после се сетихме да снимаме на тази игра, защото е яка. Нали? Добре, нали ме виждаш къде отивам на картата? Но ясно. Така, сега. Това е първият ни клип. Тъй че... О! Това не е първият клип преди трейлера, нали? Нали, клипа ни, който е геймплей. Умирам! Леса. Бум! Някъде има ли полшанка за възстановяване? Не, трябва да ги убиваш, че ти пуска. Дай ще му пусне една светкаечка, че ги тръпвам. Ги без магически. Вот да. Тъй тук. О! Взех ли я? Да, взех я. О, подобра диадема. А не, това не е диадема. Да, диадема е всъщност. Той нещо е много слабо. Преди имах по-яко оръжие, което беше по-силно. Пръстен. Да, ама с него умираш по-бързо, нали? Не. Не бе. Аз направо исках да се самоубия. Да? Че ли правиш тя светкавец? Ей, сега на 11 ще има един много як ивент, ще ходим ли? Добре. 11 дена ще е. Може да спечелим такъв бял вълк за яздене. Бързо издихне. Един много як пръстен. Много як е, да го цъкам. Сам, мисля, че трябва да сме 15 минути. Ама ние ще стане. Това е на 7. Днеска сме 4, те че 3 дена. Демек, тогава са под петък. Аз събирам лунни платове. Хаштаг, когато си Зевс. Не. Чакай, че някой ми пише пазина. Пазата. Кой ти пише? Антуан. Кой Антуан? Кой ти пише Forever Alone? Да. Добавяй го в разговора, бе, цъкаме да. Чакай. Само да обра тия неща тук. Добавям го. Това си от телефона, сигурно пак няма микрофон.
Те му купа един микрофон, и аз О, си сакана. не, бе. Yes. Телепорт. Той е телепорт много макев. О, главната вещица. Не е баш главната вещица. Главната вещица е Регана. Ама тук пише, че боса тук е Регана. Добре. Че знаеш ли, телепорта знаеш как действа? Да, как Слагаш си мишката където искаш да се телепортираш, защото телепортира там. Сериозно ли е? Да. О, не, ще умра. Знам. Добре, че имам телепорт. Май той в този момент много няма да ми помогне. Сам. О, трябва ми съвсем малко и ще стана 11 левел. 11 левел. Да. Добре. Бе, за кой взех тя бутуш? Бита някакъв. Аз го убих. Скоро няма би. Идва за тебе. Я. Той по-добро ли? Ооо, батко, бъйте на рамен с подобрени човек ми спаднаха. Тъй. Къде трябва да хода аз? What? Навигацията. Тирани! Някакви лилави тирани или нещо такова взех. Удивителен предмет. Тиранти? Да, тираните де. Сериозно ли? Да, удивителен предмет. Браво, те удивително са много не смисъл. То гледай как са. Значи, Чай само да, тук да пиша. Какво значи? Ама са за 13 левел. нищо е. Аз имам ли удивителни? Аз май имах ясно. Нямам. Удивителният предмет, значи, нали, те първо най-тъпите са обикновените, после са подобрените, после са магическите, после са удивителните, после са легендарните, после са уникатите. Добре, защо тук навигацията не ми се включва. Вземи книгата на Защото аз я убих, ела, аз я убих. Чай малко. И аз само ми почти квеста. Чакай, нещо умък. Той нямало да играе на тази игра Forever Alone. Бягай го то са. Ела. И аз само почти квеста, че бе. Вземи книгата на вещицата на съвета на съвета в вещерската кухня. Да, ела. И че ми е активирана навигацията за квеста. What? О, кристал. Изчакай малко, пазма. Така, тук съм. Гледай сега на магия, гледаш ли? Чакай, гледам. Чакай. Гледай. Чакай. И не, то, чакай, май ми се зареди. Ти ли искаш да направиш? Става, трябва да оцелиш място. Тук не може да използваш това умение. Мога, преди малко го използвах. Даже би трябвало на клипа се видял. Айде. Не знам, май ми беше малко отдалечен ти. На къде? Що се използваш телепорта? Тъй? Да се движа по-бързо.
Я взех вчерашки бутуши, магически предмет. Ама са за 12 левел. Те какво чакаме сега? Къде е тая книга? Аз ще проверям тук показателите си. Дигам се атак спида. То. Я гледай сега бързо ще удрям. Гледай. Чай. Чакай. Как го направи? Ами, изпълнявам дневни си предизвикателства. И как се изпълняват те? Ами, горе като тиш на квестовете, нали знаеш къде е регистъра? Умения дето е или... да, Не, регистър. Те. И дневни предизвикателства и виж там, където ти дава такова, уния книжки. Винаги ще приемаш книжките, ама винаги. Те са Кои най-хубавите. книжки? Аз не ги виждам. Значи, дневни предизвикателства. Да, и виж, кое ти дава книжки. 250 книжки. Победи 15 достойни играчи. Да, приеми го, после ще ходим да играем малко по ПВП. Или до вечера. Аз няма да успея нито един да убия. Що? Абе не бе, Нико, влезем примерно на 5 срещу 5 да играем. То твой отбор като бият, то ти ги зачита на тебе. Тъй приемам го. Да. Обаче ми дава 750, защото съм сборно за ментори. Къде е тая вещица? Аз съм ме убил, значи. Дай да отидем на другото място сега. После ще ходим там. Идваш ли? Чай да видя какви други квестове има. Я изчакай си малко. Намери подобрена раса. Ето tu е по-близо ела. Так му ще сме такова. Ето, айде идвай. Аз се телепортнах. О, шит, вещица. Не. Тя малките, изчезнете. Добре, убил го. Така, почти стигнахме. Охо, 13 левел са тука. Чано. Загубих си мисълта къде ми беше. Ей тук е. Където е? Къде е? Че убили го, какво стана? Тук имаш ли някакъв бос? Я изчакай малко. Ето казвам. Падна ми се удивително диадема. Ало, чуеш ли? Ало. Да, той говори по телефона в момента. Така. Между другото хора, падна ми се удивителна диадема, за което съм хайпнат. И са 3071 бойна сила. Яй! Хипто яй!
ще приключвам клипа. Благодаря, че ме гледахте. Аз бях Fire Eyes и чао!